Немски тракторист повел битка с пътната полиция в Германия, след като получил известие, че с трактора си е вдигнал 122 км в час и така е нарушил правилата за движение. Известието, което получил, било придружено от снимка, направена с пътна камера. Сега, чак за такива абсурди у нас, аз поне не съм чувала, но наскоро ни предупредиха за други нередности. Издавали КАТ незаконни актове Борис Гаврилов, председател на Сдружение Български автомобилен съюз, Иван Комитев, адвокат. Добро утро. По телефона ще чуем и главен инспектор Стойчо Константинов, началник сектор административно-наказателна дейност в отдел Пътна полиция. Казвате, че актовете, издавани от КАТ на шофьори, хванати в нарушение от видеокамери по улиците, са незаконни. Защо? Закон е изключително ясен. Затова съм довел господин Иван Комитев, който е един доста ерудиран правист. Човек на закона. Който да го обясни най-точно. Значи аз го обясних на всички журналисти на пресконференцията, но един професионалист ще бъде по-добър от мен. Кажете, вие като юрист. Да. За какво става дума? Накратко става дума за следното. В Закона за движение по пътищата, в член 186, алинея 4 е посочено, че в определени случаи, когато за нарушението се предвижда наказание глоба до 50 лева и същото е установено с техническо средство или заснемваща система, контролните органи са длъжни да издадат фиш. Тоест в тези случаи те нямат опция за избор. Масовата практика в България в тези случаи да се изпраща покана и когато се яви водачът, съответно лицето, което е управлявало, да се налага глоба с акт и да се отнемат точки. Това е абсолютно незаконосъобразна практика и от тази гледна точка ние мислим да работим, включая с журналистите, с гражданското общество, такива просто практики да бъдат прекратени. Тоест, само фиш, не и акт, който носи освен глобата и отнемане на контролни точки. Сега, ако имаме готовност вече да включим главен инспектор Стойчо Константинов, началник сектор административно-наказателна дейност в отдел Пътна полиция. Добро утро, дали ме чувате? Добро утро, чувам ви. Чухте, предполагам, разговора до сега. Как отговаряте вие на тези твърдения, че на практика КАТ издава незаконни актове? Значи КАТ не издава незаконни актове. Налице са нарушения и закон е предвидил две възможности, по които могат да бъдат санкционирани водачите, с които могат да бъдат санкционирани. Едната е глоба по фиш, както спомена вашия гост. Другата е след започване на административно-наказателно производство със съставен акт до установеното нарушение. И в интерес на истината с тази техника, с която ние разполагаме да заснемаме нарушенията, да работиме приоритетно за груби нарушения, за превишена скорост и за червен сигнал. Затова аз мисля, че въпросът не е коректен, актовете се стават напълно законно. И единствено и само компетентен съд може да каже, че дали тези актове са законни или не са законни. Сега обаче, нека да изясним какво означава това маловажни нарушения. Мисля, че така многократно се цитира. Какво означава маловажно нарушение? Кой определя това? И в крайна сметка аз наистина не разбирам. Вие казвате, че е предвидена една възможност, от КАТ казват, че са предвидени две възможности. Ако е възможно да попитате вашия събеседник. Не, попитайте го вие директно. Имаме пряка връзка. Искам да ви попитам в тази връзка, тъй като твърдите, че приоритетно се занимавате само с немаловажни случаи. По този текст и в случаите, когато е заснемано нарушение с техническо средство, случвало ли се изобщо да издадете фиш? Значи, след като твърдите, че има две опции. Да, твърдят, че се издават фишове. В Варна се издават фишове, се издават още няколко града, където има видеонаблюдение и там, където се работят тези технически средства, мобилните, за фиксиране на нарушения, издават се фишове. Но аз трябва да ви кажа пък, че в нашата практика не сме чули за един случай да сте издали фиш. Не знам вашата практика. Пред мен има дейността на Пътна полиция, издават се фишове. Добре, ще се поинтересуваме от нашия съюз. Какво е съотношението на издаваните от вас фишове и съответно издаваните актове? Някъде четох едно твърдение, господин Константинов, че на някаква среща от КАТ всъщност сте си признали, че полицаите не разполагат с фишове и затова издават актове. Правилно ли съм разбрала? Лично на мен ми се е случвало. На вас мога ли се и да разкажа, да. Разкажете, до Търговище. Да. Ситуацията беше следната. Става дума за движение извън града. Превиших скоростта с 12 км. Ограничението беше 60, аз минах с 72. Спряха ме колегите от полицията
и ми съставих акт. Тръгнаха да ми съставят акт. На въпроса защо ми съставят акт, а не фиш, казаха ми, защото все още не са ни доставили и не разполагаме с фишове. Много ми е интересно това как ще го коментира представителя на КАТ. В България във всяка една дирекция са раздадени фишове и това, което го казва господина, не мога нищо да кажа. Преди 2 месеца в Търговище. Ситуация, но към настоящия момент във всичките 28 областни дирекции са раздадени фишове и в момента има и на склад и се получават. От 8 август миналата година, от когато се промени законът и променихме фиша, са раздадени фишове. Фактически декември месец бяхме готови, бяха разпечатани, във всичките дирекции има фишове. Ами казвам юни месец. Господина, не знам къде се го съвсем прясно в Търговище. Но ако ми кажете, примерно, в коя дирекция, ще се поинтересувам. Но Търговище. Дирекция... Търговище. Търговище. Преди 2 месеца, юни месец. Половин година мисля, че е достатъчно средство да имат фишове. Абсолютно във всички дирекции има фишове и са раздадени такива. Не коментирам, казвам ви какво ми дадоха като обяснение. Аз ви казвам, пред мен е справката, всички дирекции са получили, включително и Търговище. Добре, ще ви цитираме при следващата среща с органите.